Бизнесменът и подсъдим Васил Божков с онлайн пресконференция дни след като съдът го пусна под домашен арест. Пред журналисти той отрече завръщането му да е свързано с отстраняването на Иван Гешев като главен прокурор и убийството на Алексей Петров. Заяви, че вече е защитен свидетел и направи заявка за участие в политиката и във властта. Да си припомним какво заяви пред журналисти в отговор на журналистически въпроси Васил Божков и влизаме в разговор тук с Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Божков на онлайн пресконференция, за която събра медиите в столичен хотел. Два пъти ме разпитваха по 4 часа, давах показания и след това ме направиха защитен свидетел, понеже ние познаваме, държавата се управлява от мафия. Начало на мафията е Бойко Борисов, а ние знаем как действа мафията. Който не ми е удобен, се устранява по един или друг начин, така че моят живот и живота на моите близки е силно застрашен в момента. От прокуратурата обаче възразиха. Пред Нова от държавното обвинение съобщиха, че единственото качество на Божков към момента е на обвиняем. А самият бизнесмен отрече да е имал някаква договорка, за да се върне в България. Аз се прибрах, понеже ситуацията в България е тежка и ние трябва да променим нещата. Моето завръщане няма нищо общо, нито с смяната на Гешев, нито с убийството на Алексей Петров, нито с който и да е друг. Сега амбициите му били в политиката, но партията Българско лято няма да участва на местните избори. Ще се опитам да направя обединение на всички политически сили, които са против статуквото, да вземем властта, да извадим Борисов и всички партии на статуквото от политиката, да променим страната. И даде оценка на сегашното управление. Продължава промяната, мога да ги отъждества като комсомолската организация на ГЕРБ. Делян Певски си е статуквото. ДПС винаги си е било в тази позиция. За президента беше лаконичен. С президента Румен Радев даже не се познавам, нямам никакви отношения. Божков е по домашен арест с електронна гривна по делото за хазартния му бизнес. Основната част на обвиненията са свързани с нарушения на закона за хазарта, като прокуратурата твърди, че от 2014 година насам не са били платени такси за над 700 милиона лева. За новините на Нова Стоян Нешев. Така, с господин Тихомир Безлов вече започнахме да си говорим и по време на видеото, което ви припомнихме с изявлението на Васил Божков, тази така наречена пресконференция, която той даде онлайн за журналистите. Отговори на журналистически въпроси, които му бяха зададени. Господин Безлов, на пръв прочит, какво първо ви направи най-голямо впечатление от изявленията на Божков след завръщането му, след излизането от ареста? Той в момента е под домашен арест. Да, всъщност. Просто се оправда очакването ми, че нищо няма да каже. Че сензация няма да има. Каква беше целта тогава на това изявление? Според мен е просто да отвърне на изпълни очакванията, защото всички очакваха. Сега Божко се върна, ще каже, ще разкаже. Това беше така, нали, очакването. Ето Божко се спомнете си, там няколко пъти имаше обявяване, че той се завръща и включително имаше такива малко смешни действия. Различни журналистически екипи го чакаха по границите, нали, седяха от сутрин до вечер. Факт, така, беше, така, така че, нали, струва ми се, че просто той изпълни ролята си. Има ли някакъв пиар уклон в това от гледна точка на политическия проект, който той има не от сега? Не е новина изобщо, че ще влиза в политиката, участваше със своя проект на предишни избори. Не е изненада, че и сега ще се случи. Да, значи на мен е малко сложно да оценя какво се случи. Тоест, това му изявление дали не работи от гледна точка на заявяването му като образ вече политически, за да привлича така доверие от хората, знам ли? Значи ние знаем горе-долу колко спечели на двете си явявания. Не виждам да има някакъв по-голям потенциал. Имате преди, че в момента е много фрагментирана сцената. Каквото желая да гласува, общо зато си избрал за кой да гласува. Така че ще е доста по-трудно. Сега възможно да има някаква такава стратегия да направи една малка партия, с която да може да преговаря с големите и да е фактор в приедно връщането на някаква част от казарния си бизнес. С кои големи може да преговаря в момента политическия проект на Васил Божков?
в така създавата ситуация, практически в която с, да, практически Борисов... с, да, нито ДПС, нито ГЕРБ, нито ППДБ биха преговаряли. Сега интересно е, примерно, Възраждане дали биха преговаряли, но аз мисля, че Възраждане са достатъчно, как кажем, адаптивни, как показаха това. Не биха рискували с, при неговата репутация с него. Не се сещам в момента, опитвам се, понеже сега ме замислите да, за сещам тази теза, се за, и, а какво и, е тяхната... За, сещам се как се опита да се договори с Слави Трифонов, ако си спомнете. И беше много разочарован, че Слави Трифонов не се съгласи на така, сътрудничество, да го наречем. Така че ми се струва, че по-скоро биха избегнали. Те все пак са народна партия, нали, в смисъл защитават бедните и на успелите. Каква... Има ли според вас хляб в всички тези хипотези, които се изписаха и в социалните мрежи и се обсъждаха от различни политически наблюдатели, следователи, анализатори за връщането на Васил Божков? Беше му зададен конкретен въпрос. Защо сега точно? Защо на 23 август? Защо не преди това, след това? Да го обясни според, през някакви процедури. Според мен, да. Според мен по-скоро е така от моята реконструкция, че в момента, в който бившият прокурор Гешев се опита да направи някакво сътрудничество с него, може би от тогава датира желанието му да напусне Дубай, но там има процедури. Вие не може просто толкова така. Толкова ли много отнемат тези процедури? Там три години, три години не, и половина. Не, говоря за сега, за юни, като започна. Аха, говорите за последното. Това ми е така обяснение. Сега има всякакви обяснения. Включително, за мен е най-интересната част от всичко, което се появи напоследък. Което? Това е руските контакти. И особено Пригожин. Значи, нали, преди две години Пригожин нищо не значеше за нас. Нали, когато, нали, очевидно тези имейли, тази комуникация е била известна. Нали. Но Пригожин, нали, то Пригожин с вариант да се прави хазартен бизнес крим, това е впечатляващо за мен. И този въпрос директно се зададе, като той обясни, че в един период... Да, те период, са глупости, да. В един период от... време е, Русия е била изключително апетитна държава за партньорство, бизнес-партньорство. Чакайте, имайте предвид, че нали, предложението за правене на казина или хазартен бизнес за Крим след 2014-та, вие влизате в много, как да кажем, сложна игра. Нали. Между другото, един такъв детайл. В Русия хазарта е забранен с изключение на специални зони. Тоест, идеята да се направи Крим такава зона е впечатляващ политически проект, бих казал. И това действително само хора като Пригожин могат да го организират. Какво виждате в тези връзки с Русия? Значи, това не са връзки, как кажем, с просто смъртни. Това е доста сериозен потенциал за контакти в Русия. Значи Пригожин в онзи момент значи директно Кремъл, нали? На финала на нашия разговор, каква е вашата прогноза? Как ще завърши всичко това? Той е защитен свидетел, освен обвиняем никак, в момента. Никак няма да завърши. Ще завърши както всичките процеси срещу, да кажем, известни олигарси в България без последици за подсъдимите. Между другото, затова се и връща, защото знае, че няма да има проблем. Тоест не очаквате присъда? Разбира се, да. Не мисля, че много малко вероятно. А по отношение на това, че е защитен свидетел, очаквате ли там да има раздвижване, доказване на някакви наистина корупционни схеми от лица по високите етажи на властта? Знаем кои имена са замесени. Да, не мисля, че в тази конфигурация политическа, магистратска е възможно някакво такова развитие. Благодаря ви, господин Безлов. Те първо ще поживеем и ще наблюдаваме процесите и ще видим. Ще поживеем и ще видим. Благодаря ви. Благодаря Ако поживеем. Ако поживеем, да. Тихомир Безлов, Център за изследване на демокрацията, гост до студиото на Твоя ден. Време отново за новини, уважаеми зрители. Водещите теми гледаме и слушаме.